Какво стана всички? В момента е 12 часа вечерта и си викам, що да не да ни запише една инди хоррор игра. Та вечер май няма да се спи. Това е Ice. Една инди хоррор игра, както казах. Не знае защо какво става в нея. Трябва да започваме. Just wanna talk about this break. Already check it for ya. I could get the last through $20. I have the front door key. Anything else? Make a map. That place is huge. Log out. Трябва да намерим. Мишката ми по... А как да бягам? Ооо. Що е така мишката? Пустано. Торби... Бутуша! Ето го е. Какво стана? Това какво трябва да е? О, може да скачим. О, качихме се на леглата ли, бе? А това трябва да е... Чаршаф? Ще мъча един чаршаф и един бутуш, бе. Винц имаме ли тук? Винц е така. Не. О, ето го, ето го. Какъв... О, това е тялото на Криско, бе. А то какъв е? Сега ще... Лейди Поплет. Това не искам да мига така. Ще падна от стола. Упстина. Накъде, бе? Ще получи инфаркт. Взимай турбите, турбите. Накъде, бе, накъде, бе, накъде, бе? Врата, врата, врата. Не, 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 не. Отвори вратата, бе. Взимай турбите, турбите. Как седем, бе? Как седем турби, бе? Аз изтръпнах. Какво е това? Дванайсет часа. Хана е тук, всичко е 6. Това е теропетел дракон. И тук е Мона Лиза. Тя... А това нещо как ще изглежда? О! Тази игричка няма да е... Турбата взимай. Отворя вратата, бягам. О, не, тук бях.
Това са ще изкочи, аз ще падна от стола. Какъв то сейв, бе? Как ще намеря ключа, аз не ми се играе? Ой, тако е. Отваря вратата, бе. Отваря вратата. А, така. Това не е ли? О, не. О, не. Това се качва. Това сега загрях, че е лицето на духа. Аз ли съм тук и няма да излем. Ето кога, бе. Тук не съм бил. Аз ще падна. Какъв беше смисъл да скачим така? Само да ти настрахни газа. Къде е вратата? Тук били ли сме? Тук май не сме били. Ай, как се отварят тия врати на магия, бе? О, не, тук сме били. Това коридор не ми изглежда много хубаво. Честно ви кажа, дай мисля да се дръпна малко. Само аз не видях чудовището. Да играем или пак, бе, драги зрители? Ай, още една игра ще направим. Аз си тръпнах. Тази игра... Пак ще почваме. Бе, нали знаете, че това е скочили ми пред носа, ще ида в другата стая. Чакай, бе, телевизор. Тука. Виното. Тук ли е виното? Добре, аз не разбрах защо има един бутуш. Що има един бутуш и един чершав. И едно цвети на рандом място. Алберт Айнщайн. Не, това нето е. Ядем. О, тук две ли има? Фашист. Ядем къде? О, това през стените ли минава, бахти? Стълбата. Метлата! Ето е всичко е наред. Метлата е тука. Симай турбите. О, не, това е тук. О, не. Аштрам. Какво? Къде беше той изрода? Това е тая игра, бе. Това не е за под 20, бе. Не трябваше да мърдам. Тя не беше ма видяла. Това беше игричката. Това беше от Ice. Долу в описанието ще има линк, откъдето може да си я свалите. Има и за телефони, както виждате. Това беше всичко от мен за този епизод. Ако ви е харесало клип, ще цъкнете лайк. Ако искате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Както казах, ще има линк в описанието. Може да се свалите. Може да напишете името на играта в Google Play. Може да се свалите за телефон. Това беше от мен. Чао!